Здравейте, мръсни гадови! Бесен съм, направо ще откача. Снощи някой ми запалил колата. Дали някой гнусен русофил, дали някой мангасар, не знам. Но в момента камерите се проверяват. След малко ще ви пусна остатъците от автомобила ми. Бях си купил една бяла количка за лятото с работещ климатик и някой маршляк, който мрази мен, предполагам и себе си, и целия свят и хората, които говорят истини, ми го запалял. И то по най-селския начин. Ченгета ми казаха, че не е подпален отдолу, ами изчупено стъклото и вътре са хвърли запалителя. Течно са го запалили. Представете ли? 21 век, 2026 година ми запалиха автомобил. Сега ще видите какво остава от него. Така, ти убит гнусен русофиле и ти тъп неграмотен мангасарино. В момента полицията гледа камерите и някъде ще ти заснета кимберицата до отиване до автомобила и махане от автомобила. И тогава не знам какво ще правим. Първо ще плащаш, после ще лежиш или обратно. Първо ще лежиш, после ще плащаш. Тук за палеж дават доста години. Дет се вика едни 5 години набързо си ви уреди без да плащаш ток и вода и храна. Обаче 5 години си ги загубил от живота. Тъп гъс, който да си ти там. Помияр. Добре, че ни бяхте набарал. Сега аз ще я държа за убийство. Казвам тук често. Мършо. До полицията днеска ми каза, че до края на деня ще ми извадят записите, ще има разпознаване, ще те хванат бе, помияр. Няма къде да отидеш. Просто няма къде да отидеш. Цяла Франция опаса с камери. Нали ще видят от кой трамвай си излязал, от кой автобус, от коя гара, нали ще видят от коя кола си слязал или на коя кола си се качил после, или къде ще отидеш, ще проследят по всички камери маршляк и ще издумкат помияр грозен прос. Мамичката ви мръсна. Доволни ли сте се? Запалихте ми колата и кот. Аз имам още 12 коли бе помияри. Яд мъй, че вътре имах 5000 евро в жабката. Щях да ходя да купувам един друг автомобил и те изгорели заедно с колата. Нищо. То ще плащаш, бе, помияр ще плащаш. Заедно с автомобила ще платиш, защото аз днеска написах, давах показания, написах на полицията колко пари имал, какви документи и за какво става въпрос и парите откъде са и за коса и при мен всичко е легално и всичко е наред. Но ти, мършо, ще теглиш много. Разбавя помияр, скапан, грозен, вмирисан педал!